следващите минути ще си говорим за национална сигурност. Приоритет ли е тя за днешните ни управници? Кой я гарантира? По темата ще разговаряме с Петър Атанасов, юрист, член на Националния координационен съвет на политическа партия Движение демократично действие, бивш общински съветник, член на Комисията по национален ред и сигурност в Столичния общински съвет. Казвам здравейте и добре дошли. Добре заварили. Национална сигурност има ли почва тя у нас? Националната сигурност има почва навсякъде. Най-вече у нас. И тъй като казахте приоритет ли е на управляващите, аз като член на Движение демократично действие от много години не забелязвам националната сигурност да е приоритет на нито един от управляващите. Именно за това имаме разработена дългосрочна програма, която главна цел е защитата на национална сигурност на най-ниско ниво или отделния индивид. Защото обикновено, като кажем национална сигурност, и всеки си представя границите на държавата, колко защитени са и така нататък. А тук в случая говорим по-скоро за обикновения човек, за нападнатите възрастни хора на село и така нататък. Националната сигурност като цяло в период на развитие на всяка една държава, разбира се, е било много важно защитата на държавните граници, суверенитет и целостта на цялата държава, в случая на Република България. Само че от много години ние нямаме естествен враг, ние нямаме съседи, от които да се страхуваме, или най-малкото живеем в 21 век и не е възможно да се случи нещо индивидуално, локализирано, да остане само между нашата държава и съседна нам държава. Като членове на НАТО и на Европейския съюз така че националната сигурност вече има други параметри и друг диапазон. Нещо, което безкрайно много се подценява от всички политици и управляващи. Защитата на обикновения човек, на отделния индивид. Това също е част от националната сигурност. Доказано е, както статистически, така и математически, така и научно, че спокойствието на отделния индивид го прави много по-полезен както за себе си, така и за обществото. Българина няма спокойствие от страшно много години насам. Никакво спокойствие. Той е незащитен. Той е унеправдан и сухата статистика на полиция и на прокуратура за брой извършени престъпления и броят на тяхното разкриване, респективно неразкритите такива, то е силно занижен, защото това е статистика. Тя е дефектна, тя е неработеща. Истинската статистика е, че няма неограбен човек в България. Нивото на битовата престъпност, това е прекия бич на българина. И не бива да се подценява вече тази тема. По-скоро трябва да мислим за засилване на националната сигурност или за това как да накараме българина да не краде от съседа си. Защото бедността е основният проблем у нас. Това е част от националната сигурност. Тя обхваща, както казах, един от сегментите отделния индивид. Тя обхваща и образование. В момента имаме страшно много висшисти, завършили неправилното образование. Броя на висшистите, които бълват множеството университети и колежи в България, не отговаря на потребностите на държавата. Като пример ще дам юристите. Всичко живо иска да завършва право. Вече в столицата практикуват 8000 адвоката. Не юристи, говоря за действащи адвокати, 5000 Софийска адвокатска колегия и 3000 приходящи от цялата страна. Безумие повече. Държавата е този регулатор, който трябва да каже, пак се връщам на всичко, е обмислено през национална сигурност. Че в момента имаме липса на подготвени инженери. Това трябва държавата да го регулира и да го контролира. Да каже, хора, спрете с това право. В момента имаме липса на IT-специалисти. Да, дискриминационно някой да ти каже в лицето това на е съвет, те не ти забраняват. Но държавата да е обяснила, че ние нямаме подготвени инженери. Всички го знаем. Явно не го знаят всички, защото се натискат да учат специалности, които са презадоволени. Пазар е презадоволен. И какво правят тези много университети и колежи? Бълват безработни. Когато се бълват безработни, това засяга пряко националната сигурност.
нямат пари да си плащат осигуровките, нямат равни права до здравеопазване, до ползването на общински държавни комунални услуги. Всичко това обърква цялостния живот на държавата, което е пряко свързано и с въпроса ви. Българина да краде. Какво да прави, като няма работа? Имате стратегия изготвена, казахте. Как виждате нещата? На къде е правилният изход? На къде трябва да поеме държавата, така че да гарантира националната сигурност от най-ниското ниво? Тъй като знаем, че като че ли в момента в България сигурност има само за елита, за тези, които виждаме в бронирани автомобили, с охрани. Какво става с обикновените хора? Как те ще бъдат защитени? Всъщност най-много пари в българската държава се харчи в момента по тема сигурност и за охрана, както казвате, за елита. Да речем една НСО, които са военизираните, не са полиция. Те нямат закон и са създадени за да охраняват точно определени хора. Държавен глава, председател на Народно събрание, бивши държавни глави. Но няма такова нещо. Те охраняват и хора, които не попадат в този кръг, без да цитирам имена, всички ги знаем. Това са огромен ресурс финансов. 20 души в момента охраняват един от политиците ни, който не би трябвало да го охраняват, а има села без нито един полицай. Така че стратегия има на Движение демократично действие, тя е дългосрочна. Трябва да се редуцира разходите за тъй наречения елит, защото в България, много съжалявам, но и елита ни е тъй наречен елит. Не съществуващ, той е виртуален като всичко останало. И да се насочат средства и усилия в съхранение на хората. Малки населени места без полицаи, убийства, грабежи на възрастни хора, жестоки престъпления. И няма един полицай. Имало някакъв квартален, който е ходил 2 пъти седмично. И в същото време, 24 часа в денонощието, човек, който не би трябвало да бъде охраняван, се охранява от 20 човека. Милиони левове годишно. И то от нашия джоб, което може би е най-страшно. Че от нашия джоб. Всички пари са от нашия джоб, това е безспорно. Значи, държавата няма откъде. Така че стратегия има, пак казвам, тя е дългосрочна и обхваща всички сегменти от охраната на отделния индивид, образование, раждаемост, защита на младите хора, на семейните, професионална реализация, здравеопазването ни. Всичко малко или много влияе на тази сигурност на отделния индивид и като цяло респективно на цялата българска държава. Казвате, има стратегия. Сега, така или иначе, сте дясно ориентирана партия, даже не движение, партия. Говорили ли сте с дясното управление на България? Пробвате ли се извън парламента да прокарате тези идеи, тази стратегия? Едно уточнение ще направя. Движение демократично действие категорично не е дясна партия. Категорично не е дясно. Ориентацията е дясно и много широк център. Много широк център, който да отговаря на потребностите и изискванията на хората към днешна дата и след 10 години, и след 25 години, защото живеем в много динамична среда, много бързо развиващи социално-икономически, така че дясно център, и то пак казвам широк център, разговори се водят... Мисълта беше, че не сте лява партия. Категорично не сме лява партия. Разговори се водят постоянно, но пак казвам не само с десни лидери и с десни партии. Разговорите са предимно с разумни хора, защото когато има едно разумно предложение, в предизборните кампании наблюдавах всички телевизии и дебатите, един от водещите постоянно задаваше въпроса, но вие сте малко партия, как ще го постигнете, нямате мнозинство. Въпросът на пръв поглед е логичен и е правилен, но не е и така, защото на практика, доколкото съм участвал в дейността на Столичен общински съвет, когато някой излезе с добро предложение, независимо, че е десен, в мисленето си или партията, която представлява, идеята се посреща радушно от всички разумни хора от целия политически спектър. Не само от дясно, имало идеи, които се подкрепят и от ляво, категорично и от най-лявото. Така че добрите идеи, когато са аргументирани, когато са работещи, те могат да бъдат подкрепени и посрещнати радушно от целия политически спектър, да не се заблуждаваме. Политическите партии са само до изборите. Факт е, но изборите бяха преди след изборите има малко време. пазарлъци,
има интереси. Започнахте ли да водите разговори? Разговори не започнахме ли? Те не са спирали още дори от преди чуват ли сътворяването тогава? на демократично действие. Разговори се водят, да, има чуваемост. Пак казвам, от разумните хора има чуваемост. Тоест Така, можем да очакваме, че посоката, в която ще поеме се страната ни от гледна точка на сигурност, е правилната посока. Много от идеите, които са писани дори във Фейсбук страниците на Движение демократично действие, вече ги виждаме как са в етап на разработка от други партии, което няма нищо лошо, не проявяваме никаква ревност. Радваме се, че Кои са е тези имало идеи? че е имало нещо добро. Ами един конкретен пример ще дам. Банка за развитие на дребен и среден бизнес. Банка за финансиране на развитие, не банка в същинския смисъл на думата банка, нещо като фонд, който да може да подпомага една добра идея да бъде подпомогната. Това нещо беше споделено от наш член в интернет пространството и доколкото знам, вече се работи по реализирането му. Към днешна дата се работи по реализирането му. Така че има и други конкретни примери, но факт е, че когато има някаква добра идея, тя се приема и започва да се работи по нея. Независимо с или без разговори. Изобщо добрите идеи винаги се посрещат добре. Когато са разумни, когато са градивни. За финал на разговора да обобщим, доволни ли сте от новото правителство? Макар, че е прекалено ново. Не е прекалено много. То още нищо не се прави. Все още няма как да кажем дали сме доволни. Ще видите дали сме доволни, ако искате задайте този въпрос, като свърши зимния, отоплителния сезон на България. Тогава ще разберем всички доволни ли сме от новото правителство. И от не само от новото правителство. Защото да не забравяме, че извън правителството парламентът е пълен с хора, които не участват пряко в дейността на правителството, но това е законодателният орган. Не е само изпълнителна власт в държавата, много е важна и законодателната. Така че дали сме доволни, ще разберем най-рано на пролет. Не само като партия, а по принцип говорите. Като Цялото цялото общество. Значи, мен ме интересува обществото. Партията, пак казвам, тя е много важно нещо, защото всяка една партия концентрира хора, обединени от някаква идея. В случая Движение демократично действие е създадено от хора, от не членували в политически партии или членували в различни политически партии, които са обединени от идеята за дългосрочни програми за добруване на обществото. Добре, благодарим ви много за това, че бяхте при нас. Петър Атанасов от политическа партия Движение демократично действие. Студио 3 продължава.